Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс, а това е 21-и епизод на The Evil Within. Продължаваме напред, стигнахме до някакво... Имаш някакво морско чудовище или какво имаш? То не е морско, защото няма море, ама... Някакво чудовище имаше във водата. Последния епизод, така си спомням аз, че завърши. Виждате ли как нещо плува? Сега, каква ни е схемата? Тук не мога да се качим някъде нагоре. Предполагам, трябва нещо да събориме. И това чудовище ще дотида да го изяжда и ние да фърчиме. Дали ни гони? Качи се, качи се! Аз не виждам... Всъщност видях... Какво става тук? Драги зрители, не е добре. Качи се бързо. Качи се. Качи се. Какво беше това, бе? О, мъга. Добре. Още ли трябва да продължим? Е, добре, да чакай. Дали не мога да... Мога да скачай така. Ето, бързо. Бързо, бързо, бързо. Чакайте сега. Плуй, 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 плуй! Машинка! Себастиан! Молите се! Али слизи по-бързо от тази вода, бе? Кво е това, бе? Всичко е наред, драй, зрите. Sure as hell don't want to go back in the water anytime soon. Определено нямаме да искаме да... Да влизаме в водата скоро. Отново. Къде отиваме тук? А ние надолу ли трябва да слезнем? Всичко наред ли е тук? Тук ми изгледа някакво прекалено широко. Не мислите ли? Остава! Всичко наред ли? Защо си мисля, че нещо не е както трябва? Тия вибрации от ден руви като идва се появят. Ето му рубито! А какво е? Пустава тук! Драги зрители! Нещата не са добре! Аре, Максе, изруб! Торовик? Торовик е някакъв друг рувик, а? Чакай. Пали ме, момче! Пали ги, бе! Аре, пали ги, бе! Нямаме такова ли, бе? Нямаме май клечки, бе. Чакайте. Едно гранатиня. Мисля, че добре ще им дадат. Мисля, че тая граната доста добре е метнах. Не знам за вас. Някакъв фейк рувик. Драги зрители, знаете ли какво забелязвам току-що? Току-що забелязвам, че без диска записвам клипа на 60 FPS. Което не е... Не го правя по принцип... Не, дългите поредици. Надявам се, че... Да, че няма да има... Разочарование това. Но ето, да, всъщност се също видите как изглежда The Evil Within на 60 FPS. По принцип няма да го правя това, смисъл ще записваме
На 30 FPS още дълго време дългите поредици. Абе, тук сигурен ли сте, че нещо не изпуснахме? Що си мисли, че тук беше много широко? А ние много претупахме. Тук какво е още? Не, също си нещо. Не, се изморя. Стеги се, Себастиан. Ти си шефче. Добре, нищо няма тук, драги зрители. Отиваме си. Тръгвам си от тук. Че ми е много напрегнато. Дали би трябва да се мръдне, бе? You gotta be kidding. Какво става тук, бе? This place is filthy. Завърнахме се тук. Завърнахме се тук и така помежду другото. Ооо! Тук що всичко е потрошено, бе? Шефът и тук ли си, бе? Няма го то, а то? И тук няма никой. Драги зрители, какво става? Детектив. Всичко наред ли е, мацка? Какво искаш да кажеш това? Кой да те замести? Body found in the sewer. В някакви канали се намерили някакво тяло. Еми, много се радвам аз. Какво мога да направя? Инспектор Браун. Някакъв, който е държал някакви важни улики. Мога ли да се явам сега при тебе? Моето момиче ли не мога? Мога, бе. Добре. Ключ май нямам. Всеки път отивам и всеки път аз не нося ключове. Мачайте да идеме пак. Някаква надеждата умира последно, нали така? Нямаме ключове. И не се явам и си ходим. Добре, бе, стига сме ги чупили тези такова. Какво става? Това е тази какафония тук. От стъкла. Сейвинг. А аз може би трябваше да апгрейдна. Аз мога много да апгрейдна, бе. Чакайте. Сега ще апгрейдна, ще сейвам по-спак. Искам на оръжията. И то на... Рейндж. За 4000. На снайпера да му дигнем мултиплайера за 8 палки. Fire rate. А я да видим на помпата какво мога да дигнем. Да дигнем демиджа... Ама за 16000. Леле. За 10000 това. И това за 16000 и за 26000 да направим помпата чудно. Това ще е дрейзните. Правим помпата чудна. Сега правим. Не ви ли се стори? Шапката, т.е. не шапката ми, това на Рувик, нали е с някаква такова. Качулка. Качулката на Рубик ми се стори точно зад мен. Как ти е? Вие мога да върнете видео, аз няма как да върна. После ще видя. И сега какво хубаво, минахме до тук, то пак и тук. Аз сейвах то чекпоинт. 16 сейва направихме. Какво става тука, бе? Правим там, момчета. А тоа? Чакайте да не изпуснем нещо тук. Какво пъшкаш, бе, Себастиан? Стеги се, момче. Какво става тук? То си отива някъде. Ми трябва си, бе, бъд. Аз какво мога да направя? Що ми пусаха тази екшен музика? Драй, зрители, точно гол е! Точно гол е! Какво става тук, бе?
малко по-спокойно. Я малко по-спокойно. Тоест някакво оръжие. 4 патрона имаме върс. Добре го запалихме. Нещо се взривява. А то ме стреля с арбалет, омога. Става. То жив ли? Или е жив, вече не. Ууу, аз съм на много малко кръв, бързо. Имам само една инжекция. Която обаче е перфектна. Ой, тук 3 патрона за помпата. Сега какво? Какво стана тук? Изроди! Къде тръгваш нагоре? О, нямаме пак клечки. О, ти ми дал... Аз стрелям 3 пъти, то ми дава 3 патрона. Сделката е супер спорна. Шутове. А мога ли аз да се кача друга? А, не мога да се кача друга. Какво става, момчета? Къде се чу то? Ще се отваря ли това още или няма да се отваря? Чакай! Толкова се беше разстрелял. Как да го накарам това да се отваря? Или то се отваря на някакво определено време? Чакаме да се отвори ли са? Абе, и аз се стегаю. Какво е това оръжие? Е, тази оръжие беше някакво автоматично. Явно не, не мога да взема. О, добре, патрони за това, още мозък. Тук ли съм нагоре? Некви ръце се подават. А, не. Това са някакви фърчащи лищите. О, и тук имаме чекпоинт. Уа. Къде отивам? Насам? Нали не се пребиваме като куче тук само? Ние фактически отиваме там, където, разбирате ли, където ни покаваме в началото, където го видяхме някакъв. Аз отивам някъде да дръпна някаква ръчка. Сигурен бях, че тук има някакви бонуси. Аз дърпам някаква ръчка, вие се оправите. При този според мен отиваме ние, драги здравейте. Вие не знам какво си мислите, обаче аз тук взимам всичко. Още патрони, тук искам още не подаръци. Няма ли? Сори. Ой, тук имаме клечки. Това какво е, а? Какво правим? Чакайте, че тук ми падат някакви работи. Нещо подкарахме тук. Тие им отворихме. А тие са с някакви маски. Чакай, бе, маска. Къде слизаш, бе? О, бе, то снайпер тук е. Още изроди ли идва, бе? Абе. О, Дунди, къде си катериме тук по стената, бе? Аз слизай долу, бе. Резко. Шут. А, така. А тия някакви пожарникари. Драги зрители, нещо. О, то стана ли? Чай да боца само, моето момче. И ще се оправим с тебе. Много хубава маска имаш. Някаква резачка чувам. Да не би да има някакъв с някаква резачка тук. Знаете ли, че ние мога да ще вземем някакви работи от те там? Тие като ги разбиеме, но вече сме твърде далеч.
Абе, тук само ми падат някакви неща. Да разсеям се. Тия дето ги боснахме, дали? О, по един патрон. Сега, ако и той има един патрон за снайпера. Е, за съжаление няма. Мене толкова ми изтрувах. Ще го натиснем ли? Това е не. Уе, вижте тук какво става, ще има толкова много неща тук. О, не, ще има някакъв бос. Тук има още работа. Оставаме, приятел. Това какво мята, бе? Гранати ли мята? Драги зрители, какво става тук, бе? Аз не мога ли, виж как пада. Аз мога ли се барям. Няма паде, бе. О-о-о-о! Просто се придвижваме през това много бавно. Беше готово с някаква емка, бе. Я паде, бе. Имам само един патрон още. Това не беше много добре. Превърти сега така. Това помага. Драги зрители, какви стига картечници? Има ли някой друг с картечници? Това е най-бавното преминаване, разбираш ли? Ти с какво ме замериш, бе? Я да си цъкнем едно метки, защото май нямаме. Нямаме спринцов. Имаме три метки, това ще. Бум! Хит изрил. И си хилваме като палачинка. И преминаваме през това. Преминахме ли? Стеги се! А, така. Тук за малко да падна. Добре, има 4 патрона за помпата. И... много малко... О, добре. Какво, бе? За какво имаме? Аз съм го забрал магнума. Добре, да го сложим на... него на едно, за малко. Докато намерим патрони. То сигурно магнума е много по-силен. И все пак. Тук ли сме? Това стъкло ли, бе? Какво става? Или не сме на тук? Не мисля, че сме надолу. Драги зрители, къде сме? А не, то няма стъкло, просто минаваме. Тук някой... добре, няма да коментирам. Светлинка малко. Аз мога ли да задам само един въпрос? Ние къде се намираме точно? Тук някъде сейфче ще има. Това не е ли нещо, което мога да взема? Не е явно. А, ето го сейва. Ами дайте да сейва. Така. Завръщането на сейва. Този епизод не мисля ли, че нещо прекалено много се взехме да сейва. Но сейва е много лошо. Back here again. I must be losing it. Ама то вече тук се повече и повече се разпадат нещата. Какво става? О, добре. И ние вече някакво оправим. Просто сейва мацка и си тим. Ние апгрейдахме някакво оправим. Нямаме много железа апгрейди. Още е напълна... абе. Напълна кръсми смисъл. Какво оправим? Освен за едно сейфче. Айде си хвам. Вижте тук какво става, не? Вече имаме патрони за това.
кой вика, Кидман ли е това? Това става, ще спра. О, ето Кидман, верно. И ние чухме от срещата сграда. Все едно беше до нас. Better get over there. И как ще ни натам, бъд? Какво стана тук, а? Тук да ли има пак водно чудовище? Това се вдига. Ето го чудовището. О, аз точно се насочвам, добре. Не, не, не. А, то пада, трябва някакво време. Добре, чакайте сега пак. А, не, не, през това време, мога ли нещо да направим? А, не, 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 нищо не. Чакай сега. Гледай сега какво правим. Бързо, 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 бързо. Омага, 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 качи се, качи се, качи се! Ай, качи се! Не, не мога ли да се качиме тук? Добре, извините ли чудовището ще ни излезе? Ние не мога да излезем. Не мога и да стрелна. Ама като че ли... Виждате ли го къде идва? Бързо, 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 плуй издруг! Много е прегнато. Тук сега ще стане някакъв труп, нали? Това нагоре ли сме? Това чудовище като че ли не ни следва много? О, май ти да не ни следва. Добре, добре, следва ни. Добре, разбрах, че ни следва. Може ли да игра? Мерси. Ами спокойно бе, Кидман, не са идваме. А толкова прави там? Ти кой си? А това какво има на главата? А, има някаква каска. Олга. Добре, сега какво правим с това чудовище? А, така, бързо, моето момче. Ай са плува. Аре машинка! Аре машинка! Давай! Това след нас ли е? Омага, тук мога ли скача? Качи се! Браво, издруд! Само че това според мен не удря. А не! То точно там е вратата, аз не трябваше това да свалям. По-скоро някъде някакъв друг. О, драги зрители, прецаках се. Вижте какво направи с трупа. Има ли нещо друго, което... Не, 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 влизи вътре. Качи се обратно. Аз повлизи вътре. Какво друго мога да... То вижте, то седиме чака там. Ако стрелна във водата... Шука е полагадни изрод. Не, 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 няма да падаш. Не, бе. Искам нещо да стрелна. Има ли какво да стрелна изобщо? А това къде отиде? Ой, го е там. О, не, той е... Той е навсякъде, драги зрители. Питвам се... О, преди внимание да прием флач. Има ли как? О, не! Виж го къде е! Футбол! Да, извините, това беше нещо много грамадно, аз мисля, че е нещо по-малко. Това е цял кит, бе. Днес ти преследва някакъв кит. Добре, знаете ли какво?
Това ще бъде всичко за този епизод на The Evil Within. Ако ви е харесал клипчето, стиснете лайк. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао, чао.